И здравейте, поделители на VBOX, аз съм Любо на 2001 и в момента снимам много рано сутринта в 8 и така мога да говоря малко не как трябва и така. Искам да ви кажа, че вече имаме нови Всъщност обърках се, не знам какво говоря. Сега ни дойдеха да живеят при нас, в момента ги няма. Всъщност сега е 8, затова има само 4 потребителя. Аз съм Петя. И така, сега ще обера малко градинката. И да, много ми лаги, днес в ФПС. Адски много ми лаги. И да, това е, ще паузирам за малко. И така, върнах се, обрах градинката. Да, тук искам да ви кажа, че разширихме повече. Друго какво да ви кажа, да ви покажа къщата на тези RS2 и Марто 1-2-3. Значи това първият етаж, втори, който има един чест, на който пише да, пак същото Private. И така е техния замък. И